Свят, пълен с въпроси, където истината се крие зад завесата на времето. Звуци на шепот, ехото на древни послания. Гласът продължава. Ще разкрием тайните, които векове наред са оставали скрити. Таинствата на Библията, истини, които променят живота. Мистерии, които чакат да бъдат разкрити. Съедини се към нас и започни своето пътешествие към познание. Всяка история, всяка загадка, всяка тайна те очаква тук. Абонирай се за библейски тайни, истини, мистерии, където светлината на истината озарява тъмнината. Пълен с въпроси, където истината се крие зад завесата на времето. Звуци на шепот, ехото на древни послания. Тук ще разкрием тайните, които векове наред са оставали скрити. Таинствата на Библията, истини, които променят живота. Мистерии, които чакат да бъдат разкрити. Съедини се към нас и започни своето пътешествие към познание. Всяка история, всяка загадка, всяка тайна те очаква тук. Абонирай се за библейски тайни, истини и мистерии, където светлината на истината озарява тъмнината.